Хайде да отслабваме заедно ден 3. Като цяло се събудих с ужасна мускулна треска от упражнението, което правих предния ден и денят ми протече малко по-стресово днес. Трябваше да закарам децата бързо на детска градина. Пих си една топличка вода без лимон, защото нямах. Не закусвам, правя нещо като фастинг, ям след 12 часа, преди това пия вода и кафе. Това е всичко. Днес имах удоволствието да се изпия кафето навън, защото времето беше много приятно, а към 12 часа реших да се разходя до мола, като пробвах някои дрехи в Ню Йоркъра. Много ми се носят бели тънки и това ще е първото нещо, което ще си купя, когато сваля килограми. Тази жълта рокля много ми хареса и си я купих, просто влюбих се в нея, не знам, любов от пръв поглед, имаше и в бежево, но жълтата ми хареса доста повече. Пробвах няколко неща в Ню Йоркър, но реших, че няма смисъл да купувам много, защото все пак ще се променяме до лятото и няма смисъл да си пълня гардероба с много неща. Опитвам всеки ден да правя минимум 10 000 крачки и този ден успях да ги направя, но не съм правила никакъв спорт, защото мускулната треска наистина ми беше доста от предния ден. Към 1:30 ядох за обяд едно чокюфте, а за вечерта ядох парче с малко картофено пюре. Не изглежда много апетитно, но беше много вкусно. И това е. Чао, чао!